200 лайков и ново видео. И правим банана спрей челлендж. Значи кой не знае това, нека може да види на YouTube. Значи той е много забеган челлендж, буквално се повраки от него се изтура от црева. Поздрав всички, добро дошло канал от Найкът Армия. Значи, говорихме нещо старото интро, добро в това ново видео на Найкът Армия канал. Значи, първо поздрав до овен човек тук, докато всеки ще си поздравен. Долу коментирах хештег ЖК Армия, Найкът Армия, Вогъв Гелия, ай по широко, значи гърмиме, газиме Найко. Днеска правиме Цимет челлендж, односно обекяне челлендж, пощо ова видео тук дойде до Вибарев 150 лайкови, вие, значи, пощуване направихте 180 лайкови. Скоро 200, така да, и аз съм доложен вас да ви изпочвам и да правим Цимет челлендж. Така ден с катоки го правим, а до кого видео дойде до 200 лайкови утре, т.е. за няколко дена правим банана спрей челлендж и да, утре излегува най-лудото видео, некоя ще обявено от мен. Спремете се, значи видеото ще го чекат сите. Не ви кажем шо е, ке видите. Така да, може да спочнем с това видео, денеска стоям, пощо как шо гледам, по-лу в кадър имам, като стоям, по-лу ми е некко. Така да лайкнете, ако сега като е кадър да продължам да стоям вака, лу ми расе, то по-лу ми е се, по-лу прегледност имам. Така да, сов да се припремив, яко, как шо гледате и сок и вода, царът, значи Цимет. Така да, днес съм ова го имам дома, ова го найдов, така да, не знам шо е, каков е, дам поема, сега ке видиме, чуден изгледа некко, така да. Имам овде лъчка, може да започнем да видим какъв ефект, ки имам модова. Гледам из YouTube, значи много се дават, кашлят одова, као... И аз имам правено еднъж, и това не е за челлендж, однака, но не са кайки он, кога бев мал клинът с глуп. И он пробав, така, почти аз все си пробувам така от нещо, кога бех малечок, мислям, и пробах от той много ма закашля. Почти е некко суво, така да ти видим сега от лошо ефект, ки имаме. И аз не го отворих вълбове. Значи те не е отворен и работи. Ай го. Ай да видим, шо ки каже го. Ей. Мирис на подсеки на сутлияч. Почто го се клавя там. Ай го кай изгледа. Чеки. Ей, много е чуден. Не знам. Не знам, шо да очеквам, искрено. Шо викате вие? Лайкнете го видеото, 200 лайкови и банан спрей челлендж. 250 лайкови и нещо още по-лудо. Коколо Ментос, парт 2, пощо век и е мен сниман. Одиме. Спремни. Сега ви го кажем ефектът, значи много е сулво устата, много е некако неубаво, много е некако, как да кажем, чуден вкус, много е сул, не можеш да го проджвакаш, не можеш да го правиш. Али жика не би бил жика, ако не пробил ще еднъж, не ли? Това е нема, значи аз ако не пробвам ще еднъж, то ще го правим, нема шанс. Така да, ставам още една лайчица. Предложите ми някакви вакви луди челленджи, ще сакате да ги правим, пощо знаете, аз с вашата правим. Предложите ми в коментари, лайкнете го видеото обавезно. 200 лайкови и правим банана спрей челлендж. Така да, одиме втор път, да видим шо каже сега. Ева, насипав пак. Много гадно е. Стой. То е това. Спремни. 3. Че ти ри. Су. Сок. Ненормална работа. Така, дечки, то би било това видео. Видохте ефектът какъв е, значи много е су, много е гадно, некоп. Аз съм некоя видео вас за стопа, ако така стиснете лайк, стиснете субскрайб и то би било тоа. Ние ксим с некоя от наредните видеа и то би било тоа. 200 лайкове за банан спрей челлендж. Утре излегува много лудо видео, може би и най-лудото до сега от мен обявано, така да то е тоа. Сега е много видео. Поздрав!